Здравейте хора, аз съм Криско и днес ще правим епизод на Survival. Survival Games. Да, на Survival Games. Да. Не! В сервера, то legit. Godcraft, бей! Да ни се хванеш. Бързо влизай, бързо! Двама сме. Ангара? Да. Не сме били двама. Двама сме. Само аз и ти сме. Значи ще убивам. Аха. Юлати. От това излизаш. И чакай, ще извикам хора. Така. Тема сме, май. Човек, бързо влез, двама сме. Не мога. Ще ни заби. Трима сме. Аз ще. И той. Тимчи, нали? Така. Давай. Аз ще сме. Айде, 10 секунди. Хора, тук поне не ми лаги чак толкова много. 3, 2, 1. Го! Лаги. Не се оправдавам. Как ми взе? Защо ми заби? За лак. Спитка. Меч. Хвърлих ти почна, както вели съм. И я хвърли на мен. И на мене. Да. Изхабих. Искаш ли за невидимост? Не мога. Аз нямам. Аз имам за невидимост. Аз ще мина брадвичка. Каква? И почнахме така, тос. Не, аз съм на място, на място. Бък. Окей. Power. Punch. Такова. Окей. Намерих тук желязо. И аз имам 2 желязо. И аз. Не. Спри да лагиш. Аз бягам. Нали много лаги. Диамантен меч. На мен човек много лаги, не знам защо. Не. Бък. Видео settings. Ти умря ли, бе? Не. Значи... човек, аз съм с Бони, ще го... Ама ти ще ме убиеш. Така ми забива. Защо ми забиваше? Да, ти с диамантчен мечичко, всичко в тебе. Айде. Той не може да го убия. Чакай, сприн, дей! Искай да ударя. Бягай от тук. Знам кой искам да удариш. Бягай от тук. Къш. Защо ми забива? Стига, бе! Гледай го, казах ти спри! И на мен ми забива, не се съди. Това е игра. Ама на мене ми спира цялата мишка. И на мене. Бе! Не. Твоята мишка не е проста колкото моята. Не дразниш. И че дразниш, ма никой не ти го казва. Аз почвам нова игра, ти ако щеш идваш. Идвай, ако щеш идваш. Я идвам повече с тебе.
Аре, ако ще ти казах. Аз ти казвам, спри! Хубаво млъкни, разбрахта. 5 минути хора, клип още. Арбе, за кого затваряте? Не, я не затворя. Не искам се говоря с никой. Бе, Валя, цензурирайте малко така думичките от устата. Пиклю, как му казвам? О, майко, той трето тъпо упражнение. Той е безсрамник. Пиклю е безсрамник. Но си е отчасти Пиклю. О, компас. Ще има такива гащи. Пауърч. 19 минути. Окей, аз с 10 диаманта уменя. Тук някой да е забравя нещо. Викам. Тъпи работи. Окей, прави един честплейт. Не блок, честплейт. Пикля! Как му каза Пикля? Той си едно не е такъв. Май. Чива! Къв си ти, бе? Ага, той лечи. Абе. О, 3 диаманта. Моля ви се? 1 диамант? Колега, нещо не знам. Кой стане, бе, Валя? Искам да те питам, какво си написала на трето упражнение в езиковите? Тук 5 часа не мога да го правим. Това трябва да преписаш първо урока, тази като че си роба кандидат, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Там пак на пряко и предприятие.